Жътвата в това поле на Агра 99 АД в землището на село Савино, област Ямбол, радва този ден стопаните с високия добив 440 кг от декар. Няма как управителят Тодор Стойнов да не похвали топ хибрида на Декалп, ДК и Марет ЦЛ и растителната защита на Bayer Crop Science, които са му осигурили тази изключително успешна жътва. Вече трета година стопаните сеят първенеца на Декалп и постигат висока рентабилност в производството. Средният добив в стопанството сега е 390 кг от декар. Завидно постижение с заявка за висока печалба при реализация на продукцията. В момента сме в рапичен посев от нашият най-популярен хибрид Имарет. Това поле, което виждате, е масов посев на фирмата. Стопанството за трета поредна година залага на този хибрид, тъй като Имарет е изключително стабилен като добив. Предходните две години добивът в стопанството е в порядъкът от 370 до 400 кг. Така че се вижда, че в период от 3 години при различни условия имаме един доста стабилен добив. Причината за този стабилен добив в годините са характеристиките на хибрида, а именно групата му на зрялост, т.е. средно ранен хибрид, изключително подходящ за този район. Също така толерантността на синя китка е изключително важна, тъй като синята китка е изключително разпространена в нашия район и буквално паразитът се намира във всяко едно поле. Друго ключово предимство е технологията Clearfield. Борбата с плевелите много по-лесно се извежда, тъй като можем да използваме много по-голям набор от хербициди, докато при конвенционалната технология ограниченията са по-големи, тъй като тази година има и допълнителни препарати, които отпадат от пазара. Освен това, Имарет притежава, както всички наши други хибриди, ген срещу разпукване и ген срещу фома. Съвкупността от всички тези ключови характеристики на хибрида го правят толкова устойчив. Освен това, тук в това поле за трета поредна година се използва пълната технология на Bayer, която включва хибридите на Декалп, също така и растителната защита на Bayer, които са използвани и двата ни фунгицида Тюмор и Прополс, а за борба с неприятелите е използван Децис. Може да се види в полето, че посевът е много равномерен, цветът е еднакъв и все още стъблата на растенията са зелени, въпреки че рапицата е озряла. Това показва един много добър здравен статус на растението. Можем да си направим извод, че тези стабилни резултати в годините не са случайни. Когато ползваме стабилен хибрид, който съчетава в себе си характеристики, които ни дават сигурност година след година, в комбинация с пълната растителна защита на Bayer, показват, че можем да имаме в годините едни високи добиви и съответно добра рентабилност от културата.